Здравейте! Днес ще ви разкажа една вдъхновяваща история за това как един малък жест може да промени живота на човек. Тази история е за един човек, който изглеждал, че няма изход, но всичко се променило с едно решение. Мартин беше обикновен човек. Живееше в малък град и работеше като сервитьор. Месеци наред той чувстваше, че животът му не се движи напред. Всеки ден беше като предишния. Работа, у дома, да чака следващия ден. Един ден, обаче, докато беше на работа в кафенето, се случи нещо неочаквано. Един стар клиент, господин Николов, седна на масата и започна да говори с него. «Как си, Мартине?» попита старият клиент. Мартин, който често беше самотен и депресиран, отвърна с усмивка. «Добре съм. Просто животът е трудно, но ще премина през това». Тогава господин Николов му каза нещо, което Мартин никога няма да забрави. Всеки човек има моменти, в които усеща, че животът му е спрял. Но понякога един малък жест може да го събуди и да му покаже нов път. Може да си в тъмнина, но вратата на светлината е само на една крачка разстояние. Тези думи останаха с Мартин дълго време, защото той разбра, че може да направи нещо малко, но значимо за себе си. Той реши да започне да търси възможности за промяна, дори ако това означава да направи нещо малко и различно всеки ден. Мартин започна да си поставя малки цели, да излезе повече от зоната си на комфорт, да учи нови неща, да се свърже с хора, които му вдъхновяват. След време той откри, че с всяка малка стъпка животът му започва да се променя. И всичко започна с един съвет. Едно малко решение може да промени всичко. Тази история ни показва, че понякога е нужно само малко вдъхновение и решение, за да започнем да променяме живота си. Малките жестове и стъпки водят до големи промени. Не чакайте за големи шансове. Понякога трябва просто да направите първата стъпка.